Северин Красимиров е с две повдигнати обвинения – за изнасилване и за убийство по особено жесток и мъчителен за жертвата начин. Пред медиите Северин призна за извършеното престъпление, както и това, че е приемал лекарства. Колко беше изпил? Какъв дроба ли взе? Да. Каква? Какви наркотици употреби? Ейка, тотално кристал. А след това спомняш ли си какво стана? Какво стана със съзнанието ти? Не знам, не помня. Как се озова на тази крайбрежна алея? Не знам аз. Как се спря точно на нея? Как стигна от купона до крайбрежната алея? Помниш ли? Пеша, кръгнах към пеша. И? И оттам тя мина премина, обаче аз не знам какво стана. Изнасили ли я? Не, не знам. А какво за това? Тоест не си спомняш? Какво си спомняш? Мога да си спомня. Но вчера си спомнил къде си заровил телефона и си казал на полицията. Сега как не си спомняш? Не си спомня всичко. Какво а кое си спомняш? Ами, помня си като минавам те. Или тя му удари, или аз я удари без да искам. Аз си казах, малко греже се нещо, те съм казал. И тя каза, нещо ми каза, тя не помня хубаво. Аз се отидих там, удариха един шамар, падна тя. После аз исках да се продължавам на пътя. Тя ме падна от косата ли? Сега пред съда ще кажеш, че си виновен или смяташ да не казваш, че си виновен? Да, виновен съм. Северин? Съжаляваш ли за това, което се случи, което направи? Да, много съжалявам. И не мога да повярвам, че аз съм го направил. Кое те разстрои всъщност? Това, което е станало или това, което сега се случва? Кое те кара да плачеш? Кога се значи? Че кой искаш да им кажеш на близки? Не мога да им да повярвам. Какво наказание мислиш, че трябва сега да получиш? Каквото ми дарят. Ако ти дадат до живота и затвор, да се няма. Постоянната мярка задържане под стража беше поискана от обвинението и подкрепена от служебния защитник на Северин. По думите на адвокат Иван Дойнов, подзащитният му се е притеснявал за здравето и живота си, ако се върне в ромската махала, в случай, че съдът го пусне под домашен арест. За момента нямаме друга причина той да остане в ареста, освен че той се страхува. Той призна, че е виновен. Не мога да коментирам дали е виновен или не е виновен. Призна ли той какво е направил вчера на разпита? Всичко, което мина вчера като процесуално следствени действия, е обект на адвокатска тайна. Аз ако кажа каквото и да е без негово съгласие, това би означало аз да наруша закона за адвокатурата и съответно да нося аз отговорност за това. Окръжният прокурор на Русе Георги Георгиев обясни, че Северин е признал, че е ударил Виктория. Вчера той даде обяснение, в което призна за нанесените удари, от които според медицинската експертиза е настъпила смъртта. По отношение на обвинението за изнасилване не даде обяснение. Както вече разбрахте след като чухте искането на прокуратурата, в тези обяснения той заяви, че е намерил телефона, е видял телефона паднал на земята на мястото на престъплението, след което го е заровил там. Извършихме оглед на това място на престъплението, след като приключи протокола за разпит и действително намерихме мобилния телефон на пострадалата заровен там. С това практически като че ли изчерпваме работата си по версията за грабеж, придружен с убийство. Действителност в кейса на телефона е оставена служебната карта на пострадалата, където са нейните имена и снимката й. И неговото обяснение е, че се е опасявал да не бъде разкрита самоличността й толкова бързо и затова е заровил телефона. Не е имал намерение да отнема такива вещи, нито другите, които не бяха намерени като част от бижутата й. Твърди, че е имало спречкване между него и пострадалата, докато тя е бягала там. Просто е имало някакъв контакт помежду им, сблъсък, неволен. Или предизвикан от него, не може да си спомня точно. Нямаме доказателства за участие на други хора. Имаме свидетели, които са видели само един мъж, облечен с дрехи, каквито намерихме в него. Имаме ДНК експертиза, която казва, че няма генетичен материал от друго лице от мъжки пол. И в неговите обяснения не се твърди, че някой му е помогнал или е участвал заедно с него в извършване на престъплението. Специално го разпитахме и за версията за поръчителство или за
такива действия, свързани с работата на пострадалата. Той заяви, че нито е познава, нито е виждал дори по телевизията, нито е зрител на телевизията, в която тя е работила. Продължаваме да работим по тези версии, но казвам ви какво е неговото становище. Ще проверим това и със следващите следствени действия. Своя коментар по темата направи и министърът на вътрешните работи Младен Маринов в София. Мога само да потвърда, че при допълнително проведените процесуално-следствени действия с Северин, след като той ни беше върнат от Германия, така в хода на процесуално-следствени действия са документирани и други доказателства, които потвърждават версията, че той е извършителя на това тежко престъпление. Северин има право да обжалва наложената мярка в 3-дневен срок пред апелативния съд във Велико Търново. До даване на ход на делото, той ще остане в следствения арест в Русе.